Абсолютна истина. Първо утринно слово от учителя, държано на 21 септември 1930 година в София, Изгрев. Научихте ли молитвата на Данаила? Нека всеки сам си прочете Евангелието от Йоанна. Добре е всеки да си носи по едно Евангелие. Казвам, каквото правите, правете го за Господа. Като влезете в клас, пазете мълчание, бъдете съсредоточени. Като ученици, вие трябва да говорите истината. На ученика не се позволява никаква лъжа. Лъжата е двоен грях. Като направиш една погрешка и не искаш да я признаеш, ти излъгваш. От вас се иска да осветявате името Божие. Ако вие не направите това, ще дойдат други, те ще от Божие. Ако обичаш Бога, ти ще пазиш името му свещено, а същевременно ще пута. Казват, че някога съм постъпвал по човек. Щом е така, всякога ще постъпвам по божествено. Както и да постъпвам с хората, те всякога са неблагодарни. Бог им е дал живот, дал им е ум и сърце, дал им е всички блага и те пак са неблагодарни. От хиляди години Бог работи за вас и пак сте неблагодарни. Казано е в писанието, волът познава господаря си, а Израил не познава Господа. Ако човек не въздържа ума и сърцето си, как ще познае Господа? Ако се караш с всички хора, как ще служиш на Господа? Това се отнася до всички, без изключение. И между вас няма нито един, какъвто трябва да бъде. Днес говоря на всички. Ако не сте доволни, идете в света. Там ви чака камшик. Ако не изпълнявате Божията воля, от вас нищо няма да остане. Това да го знаете. Онези, които изпълняват Божията воля, делата им ще просветнат. Казано е в писанието, бъдете съвършенни, както е Отец ваш небесни. Сега ще направя един опит да видя, кои от вас са съвършенни и кои не са. Ще ви полея с малко газ и ще драсна една клечка кибрит, да видя ще се запалите ли или не. Ако се запалите и изгорите, вие сами ще знаете от кои сте. Ако не изгорите, пак ще знаете от кои сте. Знание е нужно на човека. Ако знанието не повдига човешкия живот, то не е истинско. То е товар, с който човек сам не може да се справи. Ако знанието не се превърне в светлина, на която човек може да чете, то не е истинско знание. Колкото повече се пробужда съзнанието на човека, толкова повече се увеличава и светлината му. Като знаете това, работете върху пробуждане на съзнанието си. Не го приспивайте. В Царството Божие може да влезе само човек с будно съзнание. Там не се приемат стари, хилави, стреперещи ръце и крака. Помнете, в Божествената школа се приемат само млади хора. Какво ще стане с старите? Старият трябва да се подмлади, а младият да се превърне на слънце, да свети. Това изисква Божественото учение. То носи ред и порядък навсякъде. Ученикът носи уханието на цветята. Божественото учение изключва всякаква нечистота. Някои от вас още се държат за църквата, за проповедите на своите пастири. Те са свободни. Нека отидат при тях да им проповядват. Ако мислите, че учението на света е право, идете в света. Тогава аз ще бъда свободен. Едно ще знаете. Ако търсите лесен път на спасение, никъде няма да го намерите. Дето Божията любов е изопачена, там не може да има спасение. Временно залъгване може да има, но не и това, което търсите. Като ви наблюдавам, виждам, че някои идат при мене с единствената цел да им разкрия известни тайни. Хиляди години още да стоят при мене, няма да им открия нищо. Защо? Защото още не са готови за това знание. После ще се оплакват, че не съм ги погледнал както трябва. Как ще ги погледна, както те искат, когато се опитват да ме лъжат? Учителят не се отнесе добре с мене.
как ще се отнеса добре, когато тъпчеш истината с краката си? Какво отношение мога да имам към онзи, който осквернява с ума си божественото знание, а със сърцето си опетнява любовта на Бога? Това се отнася за всеки го от вас. Никого не изключвам. Между вас няма нито един истински праведен човек. Затова казвам, ако твоята неправда не се превърне на правда, не можеш да станеш човек. Ако неправдата на света се превърне в правда, може да се очаква нещо от този свят. Опитай се днес да кажеш на някого, че не е праведен. Той ще каже, баща ми е благороден човек, майка ми е праведна. Питам, какво ще кажете за честността на народа, ако сам царският син краде? Следователно, ако и вие, които вършите волята Божия, крадете, де е вашата честност? Но аз съм изпълнил всичко, което се иска от мене. Само веднъж ли? Не ставайте слуги на дявола, на отрицателните сили. Ако не прилагате божественото знание, ще се натъкнете на знанието на черната ложа, от която проистичат всички нещастия. Но Бог ще ни помогне. Как ще ви помогне, когато нямате една велика идея? Ще се молим. Ще се молите, но няма да получите отговор на молитвата си. Мислите ли, че ако нямате успех, Бог е с вас? Докато не станеш едно с Бога, да имаш непреривен мир в душата си, да изпълниш волята му, никога не можеш да имаш пълен успех. От всички се иска да турите ред и порядък в себе си, да се справите с онази компания от духове, които бушуват във вас. Вие сте председателят на тази компания. Ако не турите ред и порядък в тази компания, от вас нищо няма да остане. Не се опитвайте да извинявате вашите членове. Не се позволява никаква лъжа. Не изопачавайте истината, не изопачавайте и моите думи. Не лъжете в мое име, не позволявам това. Помнете, който лъже в мое име, нищо няма да остане от него. Тъй каза учителя. 10 пъти проверете това, което съм казал, но не лъжете в мое име. Не лъжете и в името Божие. В школата не се позволява абсолютно никаква лъжа. След всичко това ще дойде някой да говори за любовта. Какво ще говориш на гладния за любовта? Ще нахраниш гладния, нищо повече. Като го нахраниш, ти си изпълнил волята на Бога. Ще дойде някой да ми разказва, че Бог му се явил. Това е механическо разбиране. Мина времето на тези лъжи. Ако от сега нататък Бог може да ни говори, де остава истината? Пъпката, която днес се разцъфтява, се е приготвила от дълго време за този процес. Много пъти е цъфтяла тази пъпка. Казваш, слънцето изгря. Много пъти е изгрявало слънцето, но ти не си го видял. Следователно, ако ти още не си цъфнал, гледай да цъфнеш. Силата на човека се крие в пукването на пъпката, в нейното разцъфтяване. Млади и стари, всички трябва да разбирате правилно живота. Някои от вас мислят, че няма какво повече да учат. Изучавали ли сте закона на жертвата? Знаете ли какво отношение има той към живота? Като живеете, ще се учите да жертвате. От вас се иска да живеете правилно, за да изправите живота си. Ако сами не го изправите, аз ще го изправя, но горко ви тогава. Такова изправене ще стане, каквото не сте мислили. Сами ще видите какво ще дойде, но не чакайте да дойде този ден. Ако мислите, че като дойде войната, работите ви ще се оправят, вие сте загубени. Не чакайте да залезе слънцето, че тогава да се оправят работите. Не, работите ви ще се оправят, докато грее слънцето. Използвайте този момент. Очистете сърцата си според свободата, която Бог ви е дал. Защото който каквото е сял, това ще жъне. Законът е строг. Кой каквото прави, сам ще носи последствията си. В бъдеще бащата няма да отговаря за сина си, нито майката за своята дъщеря. Мина времето, когато родителите отговаряха за децата си. Едно време за злото се въздаваше до четвъртото поколение. Сега всеки сам ще отговаря за погрешките си. Никой за никого няма да плаща.
Ето защо, който влиза в класа, трябва да пази хармония. Всеки да има вътрешен мир. Като дойдете тук, вместо да говорите, отворете си Евангелието и четете. За следния път всеки да носи Евангелието и да чете. Ако няма възможност да носи цялата книга, да си препише само главата, определена за четене. Иначе няма смисъл да се събираме. Ако Божието благословение не дойде върху нас, какъв смисъл имат събранията ни? Не е позволено да си играете с Бога. Това е най-опасното нещо в света. Ще се изправите пред Бога да искате това-онова, а ще правите каквото ви дойде на ум. Ще обещавате нещо, без да го изпълните. Не. Обещаеш ли нещо за Господа, ще го изпълниш. Кажеш ли веднъж, че ще служиш на Бога, ще изпълниш обещанието си. И живота ти да коства, ще служиш на Господа. Като ви наблюдавам, виждам, че сте се отпуснали, че не работите както по-рано. Искате да бъдете свободни. Бездействието не е свобода. Живейте и работете така, всеки да види, че у вас има нещо особено. Всеки да види божественото във вас. Казвате, слабости имаме, нали сме хора? Всеки може да си има някаква слабост, обаче лъжата се изключва. Не е позволено на човека да лъже. Аз имам най-голямото отвращение към лъжата. Всичко може да се прости на човека, но лъжата никога. Другите ви грехове могат да се простят, но лъжата никога не се прощава. Като ви срещна, едно нещо искам от вас. Да сте свободни от лъжата. Искам да видя, че прогресирате, но без лъжа. Абсолютно никаква лъжа. Не позволявайте на лъжата да се стане между вас и Бога като препятствие. Дето е лъжата, там всички работи се развалят. Не турейте никаква преграда между Бога и вашата душа. Не питайте до кого се отнася това. Аз говоря за всички хора. Това се отнася до всички, без изключение. Аз не говоря само за абсолютната чистота. Преди да дойдете до чистотата, вие трябва да изключите лъжата от своя път. Тя прекъсва всякакво развитие. След лъжата иде смъртта. Който лъже, сам прекъсва връзката на своя живот. Работете върху себе си, за да се освободите от лъжата. Само така ще дойде мирът. Дето има лъжа, там не може да има мир. С лъжата си служат, а за мир говорят. Мирът ще дойде, когато лъжата престане. Мирът трябва да застане между Бога и вас. Христос казва, «Моят мир ви давам». Сега, като излезете от класа, ще кажете, че учителят ви е нахокал. Това не е хокане. Кажете, учителят иска от нас да се освободим абсолютно от лъжата. Това е истината. Не кажете ли истината, вие си служите с друга лъжа. Защо ще говорите това, което не е казано? Срещна една млада сестра и я погледна. Защо я погледнах? Искам да й кажа да не лъже. Казва ми мислено, ти си млада, едва сега влизаш в света и лъжеш. Срещна една стара сестра и нея погледна. Казва ми мислено. Сестра, единият ти крак е в гроба, внимавай да не лъжеш. И младите и старите трябва да говорят истината. Някога и мене поглеждат накриво. С това хората ме питат. Защо позволяваш на учениците си да лъжат? Защо позволяваш и на духовете да ни лъжат? Така те ме правят техен съучастник. Не, аз не мога да бъда техен съучастник. Има нещо, в което не мога да участвам. Това е лъжата. Ще кажете, че не може без лъжа. Може и без лъжа. Без лъжа ще бъде вече. Аз съм доста снисходителен към вас. Всички грехове могат да ви се простят, но лъжата никога. За предпочитане е всеки грях, но не лъжата. Ако един човек не е направил нито един грях, а само лъже, все едно, че той е извършил всички грехове. В това отношение той е най-големият грешник. Той е непоправим. Дяволът е баща на лъжата. Понеже той лъже, никой не може да го спаси. Щом престане да лъже,
другите му грехове лесно ще се простят. Помнете, лъжата не се прощава. Какво да правя, когато мине през ума ми една лъжлива мисъл? Хвани я за ухото и я изнеси навън с думите «Никаква лъжа». Това са думи на учителя. Какво ще правя след това? Ще говориш истината. И като те питат какво говори учителя, кажи «Учителя ни говори да изхвърлим лъжата навън». Ще кажете, че съм бил разгневен. Това е лъжа. Гневът нищо не помага. Какво ще направя с гнева си? Значи, ще се намръща, ще си повдигна гласа, ще викам. Не, с това нищо не се постига. Повтарям, никаква лъжа. Помнете, ако искате да имате Божието благословение през тази година, откажете се от лъжата. Иначе всичко ще изгубите. Аз не искам нито един от вас да бъде ощетен. Аз поддържам вашия интерес. Ако ви оставя с лъжата, вие съвсем ще се объркате. Лъжата не е при същото качество на човека. Тя е присъдена от друга култура. Вие не можете да я обичате. Лъжата има животински произход. Ще прочета първа глава от Евангелието на Йоанна. В начало бе Словото и Словото бе у Бога. Първи стих. Под Слово разбирам разумността. Значи в начало бе разумността. И виделината свети в тъмнината, и тъмнината я не обзе. Пети стих. Защо не я обзе? Защото разумността бе там. И Словото стана плът и всели се между нас. И видяхме славата Негова, слава както на единородного от Отца, пълна с благодат и истина. 14 стих. Там, дето има благодат, дето има истина, там няма никаква лъжа. Дето има лъжа, няма благодат, няма истина, няма слово, няма разумност. Никой никога не е видял Бога. Единородния син, който е в пазухата на Отца, той го изяви. 18 стих. Защо никой не е видял Бога? Защото повечето хора си служат с лъжата. Всеки, който лъже, не може да види Бога. Ако искаш да го видиш, освободи се от лъжата. И изповяда, и не се отрече. И изповяда. Не съм аз Христос. И попитаха го. А що си? Илия ли си ти? И казва. Не съм. Пророкът ли си ти? И отговори. Не. 20-21 стих. Макар, че беше смел човек, пророк Илия се оплаши от една жена и избяга в пустинята. Този страх остана и у Йоанна. Затова, като го запитаха не е ли Илия, той отрече. От кого се отрече? От страхливия Илия. Рече, аз съм глас на едного, който вика в пустинята. Управете пътя Господен, както рече пророк Исаия. 23-24 стихов. Йоан искаше да каже, че не е онзи Илия, който изби пророците. Той е онзи глас, който казва «Оправете пътищата Господни». Значи Йоан не е старият Илия, но новият. И аз го не знаех, но този, който ме проводи да проповядвам с вода, той ми рече «На когото видиш, че слязва духът и остава на него, той е, който крущава с духа свята го. 33 стих. Той говори истината, който лъже, на него духът не може да слезе. И аз видях и свидетелствам, че този е син Божий. 34 стих. Кой е син Божий, който никога не лъже? И като се обърна Исус и ги видя, читат подире му, казва им, що търсите? А те му рекоха, Рави, де живееш? 38 стих. И казва им, елате и вижте. Дойдоха и видяха де живее и останаха при него през този ден, а часът беше около 10. 39 стих. Христос живее там, дето няма лъжа. Намерихме Месия, което се тълкува Христос. 41 стих. Значи, намерихме онзи, който никога не лъже. Намерихме сина Йосифов, който никога не лъже.
И рече му Натанаил, от Назарет може ли да излезе нещо добро? 46 стих. Друго яче казано, от Назарет може ли да излезе човек, който да не лъже? Видя Исус Натанаила, че иде към него и казва му, ето истинен израилтянин, в когото лукавщина няма. 47 стих. Този е човекът, който е готов да говори истината. И казва му, истина, истина ви казвам, от Нине ще видите небето отворено и ангелите Божии ще възлязват и слязват над Сина Человеческаго. 51 стих. Синът дойде, когато лъжата трябваше да се изхвърли навън. И тъй, тази година работете върху онова, което е добро пред Господа. Не мислете само за себе си. Ако вярвате, че Бог живее във всички хора, работете за общото дело. Тогава и Бог ще вижда през очите на всеки го, че изпълнявате Неговата воля. Дойдеш при мен да ми искаш 100 лева назаем. Аз виждам, че с тези пари искаш да купиш едно въже, да обесиш някого. Ще изпълня ли волята Божия, ако ти дам тези пари? Аз ще изпълня волята Божия, като изпратя двама души да те набият хубаво и с носилка да те занесат на леглото. След това аз сам ще дойда да те лекувам. Това значи да изпълниш волята на Бога. Следователно, страданията идат да те запазят от престъплението, което си намислил да правиш. Ще те набият, ще боледуваш малко, но ще се изправиш. Като вървиш, паднеш и счупиш крака си. Защо? Сгрешил си нещо. Кракът страда заради тебе, но ще те научи да не грешиш. Той се отказва да ти служи. Казва, Бог ме направи да ти служа, но без никаква лъжа. Ако ме караш да лъжа, не се мръдвам от мястото си. Наистина няма по-красиво нещо от това да срещнеш човек, в когото няма никаква лъжа. Няма по-красиво лице от това, което никога не лъже. То е ангелско лице. Всичко може да каже, но лъжа – никога. Който не лъже, носи греховете на хората. Който лъже, носи своите грехове, за които няма изкупление. Те са греховете на дявола. Ако ви питат, какво ви говори учителя днес, кажете – да живеем без лъжа. Ето истината. Обърнете се към Бога със следната мисъл. Господи, душата ми желае да дойде мирът във всичката си пълнота. Де е мирът? Дето няма лъжа. Сега вие, софиянци, през цялата седмица ще ставате в 4:30 часа да изпълнявате наряда. Още със ставането си ще си кажете «без лъжа». Ще скъсате връзките си с лъжата, ще се разведете с нея. Лъжата е жената, а вие сте мъжът. Аз ви развеждам с тази жена. Никой няма право да се жени за лъжата. Ще останете девствени. Лъжата е първата жена блудница. Ако се свържете с нея и родите деца, мислите ли, че те ще бъдат добри? Мислите ли, че те ще имат възвишени желания? Никакъв съюз с лъжата. Ако се жените, съветвам ви да се свържете с истината. Питаме някой да се ожени ли. Ожени се, но само за истината. Трябва ли да се женим? Женете се. За кого? За истината. Който влиза в класа, трябва да се разведе с лъжата и да се ожени за истината. Ако бащата е свързан с лъжата, и него ще напуснете. Ако роднините ви са свързани с лъжата, и тях ще напуснете. Това означава стихът да се отречеш от баща си и майка си. Отречи се от себе си и от всички, които те подтикват към лъжа. За кого да се оженим? За истината. Кого да обичаме? Истината. Ще обичаш баща си и майка си, които служат на истината. Ще обичаш брат си и сестра си, които служат на истината. Ще обичаш роднините и приятелите си, които служат на истината. Ще обичаш животните и растенията, които служат на истината. Абсолютна истина. Ето идеалът на новото учение. Абсолютна истина. Ето идеалът на новото човечество. Дръжте този идеал в душата си.